Браво, Марти, дай. Дай, бъркай. Вики, цял. Да най-вече излизаш. Ама... Пухи! Не е нормално детето да е за тебе, ти да даже да не го видиш. От нищо пак че изкарва го. Майко. Пухи, с кой си? Да, с кой си? Ето. Мите! Митко! Къде излизаш? То по-добре да играм без вратар. Вики, не бързай. Дай с Боби. Още на Даная. Пойми я напред. Минай го. Да няма да рез топката, гледай, топката! Хайде, Алекси! Това си беше. Пулки! Ео така! Бой физа. Найде. Нещо на там, в газуха ли ме изкара? Се сложи ръцете, човек. Сега няма друг вратар. Аз ще лезна на врата спокойно. Супер ще бъде. Аз съм добър вратар. Но ти не мога да стигнеш до вратата. Ето, почти никой не маеш. Тъй като ви набият от скобата, така не че няма да спасите. Щом аз не мога, значи ти, щом можеш, значи ти ще са вратар. Идеално, заправите се. Да, Браво, Вики, едно! Ама, айде, Вики, точен пас да е! Той не вдава и един. Будия, Марти, пусни ма! Марти, да играме без нападъл. Бий! А, Вики, да разпиташ! Будия, левия! Снима! Вики, казвам ти да му позвониш, пак се мъчиме, накрая нищо направим. Пуки. 7 номер, виж къде е Боби. 7 номер, кой трябва да го впаре, Пуки? Кой? Марти, ти играеш нападател. Не се събереш Вики. Дай с Боби. Кой ми направи? Айде с Алекси. През топката. Браво, Вики. Паса до вършина. Браво! Дай, бой! Дай! Бута там направи, бута! Излеза! Излеза сам! Алекси, човек, така! Да, бъркай, да се връща, бъркай! Едно назад! Веднага изкара! Добре, нищо, само че иска да изкараш от дясно. Тука! Точно! Ники! Слушай ме, като ти говоря обаче. Ники! Отиваш напред и ще ми роби. Айде, давай, играй. Ай, бой! Пак! Да обърнем връста на Тери. Горе! Марти, пак там където е Вики. Нападател. Да. Бой, ти! Веднага, Марти! Добре! Давай! Там е така! Алекси, дясно! Дай, Марти, дай, Алекси, не! Дай, Марти! Добре! Бойо, дай се нор! Биеш вече, биеш! Даная! Какво говорихме преди малко? Крумчо. Е тук. Крумчо е там при отбора. Дай с Боби! Марти, отиди към него! Алекси, гледай! Още на 3 стопката! Потъче веднага! Нищо, браво! Бой, 3 стопката, си сте връщал! Дай се обръща! Биги да се обръща! Само тук не знам къде е. Макая! Водия! Добре, как ще боиш? Бий! Митка ти! Браво, Мите! Дай от 3 стопката! Аре, Боби!
Изкара! Тръж топката! Ай, силно Марти, силно Марти! Нема. Излезе! Дай назад, да наш човека! Ти ви си. Дай да се връща! Бой ти! Бий да не удар! Бий! Браво, Мите! Бързо на Марти! Браво! Дай, Марти! Дай, излезте напред, излезте! Алекси, ти! Дай стел! Боби 7 номер! Боби 7 номер! Боби! Марти, качи нагоре, качи. Къде как ти да стави? Сега колко широко. Браво, Антонио! Браво! Ники! Точно така. Боби! Алекси, гледай! Добре, нищо! Дай, излизаме, Вики, излизай! Боби, ай, по-бързо да, Боби! Излезте, бе! Марти, взимай! Боби, взимай я! Дай, стрибал! Тръгвай! Йосиф, тръгвай! Браво, Вики! Браво! Боби, назад! Аз дори не разбирам какво означава дрибъл. Да води топката. Взимай там! Айде, Марти! Биде на удар! Добре! Тръгвай, Григоров! Взимай, ма! Браво, бе! Браво, Кристо, папче! Дай пак с Боби! Веднага! Дай, Вики, цяло! Идва с тебе, Добре! Горе пак с глава! Горе с глава! Дана ти! Браво, пак! Боби, ела! Браво! Аре, Йосиф, помагай му! Марти, гледай! Марти, ти като топката, как ще ти дете? Айде, запази се аз! Айде, Алекси! Айде, Марти! Пас отзаде, Вики! Дана едно! Браво, нищо! Дай, повтори топката! Дай стял! Едно назад! Добре, пускаме са! Дай! Браво, нищо, браво! Антонио! Няма как оттам до там дриблираш! Няма как! Ти си така! Широко пустяне! Браво! Прибор по движение, празно пространство! Антонио, бързай, бе! Бързай, бе, човек! Напред! Още, едно! Давай, Христо! Няма спокойно. Да не бие! Трябва да е по-бърза, тя да влази! Мога се долет. И сега не е точно. И защото не може в момента сладолет? Ама Ана Мария ме пита дали може. Сега не може сладолет. Има я! Едно! Пуки преди да го има. Марти, качи нагоре, Марти! Биеш там, Алекси, бий! Бий да не удар, бий! Браво, Мите! Алекси, малко по-живо! Антонио, добре ли си? Айде завършиме там, бе! Пуки, кой си хванал? Боби, кой си хванал? Алекси, кой си хванал? Паче, лай тиното! Горе! Вратар! Айде, Ники, вятел си! Бързо, Пуки, бързо! Там да се вземе! Дай, Пуки, дай! Вики! Смело, Пени! Боби, биеш! Бий! Пак, Алекси, пак! Пуки, седми номер! Пуки, седми номер! Седми номер! Айде, Антонио, извини се, дай му ръка! Паше, лапи! Боби, отзаде, Алекси! Горе! Браво, Мите! Бързо бий да не удар! Браво, нищо, браво! Сега не бързай! Айде с Боби долу! Веднага, Алекси! Минай го! Бий да не удар! Бой, поеми я! Топкай се на гърби!
резултата, това даже от не ще може. Дай ми на. Дай ми направи. Давай, Теди, назад! Браво, бе! Давай, Павче, бута го настрани! Браво, Антонио! Браво, Антонио! Браво! Дай си! Алекс, по-здраво, някой да гази, няма кой да ни гледа! Кой биеш? Ето, Боби, аз какво гледам? Какво казвам? Тичай с него! Ето, Алекси, видя ли, Марти, видя ли? Загубихме толкова да ни вкараха гол. Где после гледайте как играят? На Боби! Тръгни стопката! Ай, пост, бутай себе! Биди не удар! Биди! Ай. Алекси, ела! Дай, Жор. Ти си потичкаш, двоето дете ни вкара гол. Видя ли го, че ни вкара гол? Видя ли го? Еми да, браво, радвам се, че си го видял. Погледни първо, кой подажда. Ама Антонио, подай вече, Антонио! Направо си! Браво, Вики едно. Мъже, къде отиваш? Ела на тука, бе! Ще говорен от играта ти. Още на тука! На тука към мене! Пак. Поеме напред, мъже, тръгвай! Напред отивай! Би. Айде, мъже, бе, брат! Айде, бе, момче! Яо, дай ти! Браво, дай, пуки тръй стопката. Дай. Ама не са... Браво, виж. Вики, не съм... Никой, разбираш ли на какво? Да, по-заедно ли? Абе, там бе, напред! Дай ти, горе. Сега не! Казвам, горе. Сега се събери! Бе. Кой? Привал! Пуки ти! Айде, Марти, отия! Браво, Марти, пак! Би! Пак! Едно! Браво, тръгни стопката! Пуки, тръгни стопката! Викторе! На разстрел. Пуки! Ела! Какво означава да тръгни стопката? Какво означава? Какво ти как преди мача? Какво ти казах? Помагайте му, не мога сам! Колко, 5 ли? 5. Будни се малко, бе. 6. Пусне, кой знае с какво ни вкарах 6 гола. Круми! Кой трябва да подсигури Боби? Стой до Митко, целуни го направо кукушни! Е, тук, ела! Бързо! Боби не спука диагонал! Едно! Марти, назадай! Аре, Марти, аре, ти си на разходка, бе, Марти! Ай! Си ревал. Антонио, стига сега и язди от тази топка, бе! Браво! Шест. Шо му е? 6. В смисъл 6. Да, ще му бех казал да вика, ама... Браво, бе! Но не при фала да вика, като удари топка да няма какво бъде фал. Питате колко на колко е, така ли? 6 са ни вкарали. Да виде да ходим натам.
Хайде. Марче, Що да си преборза, къде да тръгнеш? за удар, ако падне топка. Отиди по-напред. Веднага едно! Павеле, отиди по-напред. Браво, Кроми. Само че искам първи път да тръгнеш към топката с десни крак да дадеш тук. Хайде, Алекс, кажеш топката ще дойде от тебе. Силно. Едно пухи. Тръгни с топката. Върди две, папа. Върди две. Върди две, Ники Сироко. Върди. Кроми, ела. Ела. Дай, влез. Дай. До нас закъсняваш едно. Последно. Водия са. Едно назад. Кроме, за какво те вкара? Да сиш до Митко. Влизаш 3 гола двой. То повредена да си беше играла изморена. Поемай. Да. Добре, браво, момчета, браво. Жоро! Даная също можеш. Можете, много там. Браво, Жоро, пак бъркай. Дълга топка ще има. Браво, Даная. Айде, Алекс, на другата страна атакуваме. Айде, Антонио, бързо. Аре, Вики! Браво, да завършиш. Браво. Антонио, ти се изпълнява. И! Браво, Даная. Алекс, така хубаво ли да гледа матч? Хубаво ли? Кога ще тичаш? Кога ще се затичаш? Кога? Дай за Ная. Отвори шорото. Даная, едно веднага, едно! Браво! Три стоката. Диагонал са, диагонал. Даная, едно! Нищо. Пак. Антонио, бий се, Антонио. Браво! Даная, мини по-близко. Даная, по-близко, вика Митко. По-близко. Още. Давай с Даная. Поеми я. Пуки, гледай. Ай, Пуки, тръстоката. Дигнал вена. Ама цели нещо да е. Сеш как топката е порава? Не паси как топката е. Айде, Алекс! Браво, Даная! Браво, Мите! Дай на Алекс бързо! Браво! Дай, Алекс, мина! Айде, подгони, айде! Давай, подгони! Взимай я, бе! Бой, далече си! Взимай я! Бой, ти! Резултата няма значение, ама да покажат някакво на смисъл играта. Ясно, че загубим. Да се опитат. Да се спават им. Вики! Ти къде си?
даже не се изпити. Хубаво ред. Митко да се опита да се поведе, даже не се изпити. Даже не се изпити. След толкова да му пречиш. Как да поведе. Много също работа. Жоро, измъчиш се, обаче не мислиме и защото Алекси говори вече с Марга. Искате да идвам карването, когато не го виждаш къде е. Не, бе, бяха много смени, нали? Те скат много много. Бото ми го беше. Браво! Браво, папа! Вътрешно малко. Нормално ли викиде всякъде, ама викиде отляво, викиде отляво, викиде отправо, викиде отдале. Нормално ли, ама? Але нормално ли? Не нормално, съби си вики глед сам. Когато включвам, казвам ви детето, седми номер, 14 номер, седми номер. Карат ни гол Боби и ти даже не разбра, че твоето дете вкара гол. Даже не разбра. Просто изненадам. Направо му каже на нападателя, Боби, изобщо да го гледай, защото не го гледаш. Боби, говори на ти си. Тук ти си да стои. Защо трябва да биеме детето? Адаме, защо трябва да биеме? Защо? Защо? Когато ви избъркате, Боби, помага ли ви отзават? Ако ли? Виде? Баче, по-напред да ти бива, Боби, Баче, Баче, не дърпай трябва да му помогне на Боби. Еми, защо не си? Ти си вика при Митко. Сега, още дете матч. Защо не мислите? Так, 8 гола наши. 8 гола наши. 8. Топката се изкарва настрани. Винаги се вкарва на отбита. Там никога няма ето. Никога. Нали как? Всеки всяко дете да се служат с другата. Всяко дете да с другата. Постоянно. Не да играят само постоянно. А бачите помни от нас. Обаче не гледайте да това не се взех. Това, което трябва да покажем. И пак го няма. Давай. Пускай ма сега, Марти, пусти му я! Алекс, давай с тяло! Бой гони! Тръй стопката, Алекс, и тръй! Хей, на къде трябва? Би, Вики! Круми, би! Дай, Круми, браво! Алекси, тръй стопката напред! Не с гръб към тяхната врата! Марти, 23-ти! Би да няма удар! Круми ти! Дигонал! Алекс, едно! Браво, Вики! Едно! Ай, Пуки, гледай! Ляво, Пуки! Алекси... Вики, с тяло, Круми! Пуки, айде, човека, Пуки! Браво ми ти! Пукчо! Кой трябва да е там? Бой, така стой! Горе! Марти познава на дете с лице.
Браво, Вики. Браво, Вики. Диагонал, пускай я. Браво. Дай, Марти, дай. Дай ти голи. Малко му подбутал зара. Би, браво. Пристъпка, видя. Снима на Марти, снима. Ай, Марти. Удар. Браво! Викам трети отбор и прави 1-1. И после става до приват и играте с втори отбор на Кумарица. Правят първите деца ярко и идват на Кумарица. Първ правен 8-0 за Кумарица. Но е така като тя убиване. И изкарва Пакиот от другата страна, изкарва Гьоте от другата страна, изкарва Макси. 0-0 до точно. Дай играме 30 минути. Ай, бързо, Пуки, качвай! Браво! Ай, Алекси, 30 така! Главата казвам! Бой, взима! Круми да рече си, Крумчо! Пуки, 6 номер за. Вратар! Бързо, Пуки, бързо! Може да ходя до туалетната и там, защото не са. Къде? Ма, Пуки, как толкова да дойде до тебе? Пас! Дай, Пуки, дай! Биеш, Марти, биеш! Дай! Браво, Вики! Пак! Вики, пак! Паса! Круми, настрани! Отвори му малко, бе! Айде! Цял! Дай цял! Ама не, бе! Бой, ти! Пазя! Пуки! Искам да си малко по-навътре! Чули? Ай, Пуки, гледай! Ай, Пуки, едно на Вики! Браво, Пуки, нищо! Пак! Вики! Круми, ти! Вики отзаде! Алекси отзаде! Браво, Круми! Браво, Вики, пак! Паса! Едно! Дай, браво! Дай, Пушчо! Бъркай, Марти, ти! Ама е, бе! Вики, ти! Пас! Гледай как... Дай, браво, Круми! Като вземе топката, другия го пази. Ама виж как един Круми, назад мене! Бой ти! Далече си! Дай се! Браво, Мите! Бързо! Пуки, гледай! Пупчо! Марти, запазя! Марти! Взимай в него, бе! Бой ти! Браво! Дай, Марти, мина! Дай! Айде! Бързо, Пуки, 6 номер! Бързо! 6 номер! Биеш, Вики! Не се връща! Дай, Марти! Дай, Вики! Браво, пак! Браво! Водия! Ама водия! Алекси, цяло! Горе! Вратар! Ай, съди го дай, една! Мите, спокойно! Не бързай! Бързо, Пуки! Бързо! Браво! Марти, запазя! Главата! Браво, Марти! Пуки, 3 стопка! Ама 3 стопката направя дете. Дай, Круми! Браво, Крумчо, дай! Излезе! Пуки! Да ги скарам. Ай, силно, Марти, потъча! Ай, Марти! Нищо, браво, нищо! Давай назад! Баща те вика. Круми, назад! Круми, ти! Стял! Фаул, да. Круми, за лъжия! Бой, отвори му да се поладеме! Пуки, ела съм. Напред! Ай, мини пред него! Пак му дай! Веднага! Браво, веднага да го дал! Браво, дай мина! Дай! Нищо, браво, нищо! Браво, Пуки! Так! Зад него мини! Дай мини пред него, глата! Браво, пак! Абе, дай следя крака, Айде, бе, Вики! Дай, Марти! Дай! Антонио, защо не му я дадеш? Листопата! Браво, Круми! Пас! Браво, Круми! Дай, Марти! Дай! Браво, Марти, дай! Браво, Марти, браво! Круми, дай, Круми! Бой, взима! Круми, ти! Айде, Григоров!
Айде, покерай! Дай, Крум, дай! Браво! Играй! Отзаре, Алекси! Бой взима! Едно назаре, Марти! Хайде, Вики! Браво, Вики! Да не удар, би! Изкара! Марти, добре бъде, искам на точен пас, хубава тръжка, толкова да свършиш, да мога да изкарам от една. Чули? Ай, сега ти си с четвърката. Марти за четвърката. Бързо! Дай! Така. Горе! Би да не удар. Марти, би! Браво, нищо, браво! И чакай само да се върже. И чакай, Мите, и чакай да се върже. И чакай. Пуки, влез малко навътре. Пуки. Дай с Круми. Поеми я. Веднага изкара. Браво, едно. Браво, Круми, пак. Круми. Защо го правиш това фал сега? Чакай. Там стой. Вики на стена. Пуки на стена мини. Давай. Боби, да си там. Не. Затвори очите. Много я... Се Круми, завъртеш. видя ли тъп фал? Видя ли? Пуки, вътре с всичката. Вика, стъпай. Да, Круми ти. Браво. Пак. Дай. Преценявай! Пуки, затвори врата. Да се спре! Круми отзаде. Браво, Боби, браво. Папка, какво правиш? Какво да правим? Можем ли? Боби, елай ти. Горе! Врата! Бързо! Какво става с това въздух, бе? Антонио Мишо спаса, какво правите? Криска! Абе, гледай го Мишо вътре, бе! Мишо, ти моля му викнеш, бе! Мишо! Моля му викнеш, ще даде! Еми, викни му! Дай една вода на сестра си. Ай, бутай се, бе! Бутай! Мите, излез! Браво! Паса, Круми! Ма защо на там поемаше Пуки? Смяна! Браво! Смяна! Пуки, Алекс, елате! Пуки! Толкова ти идва с сляп, как е поеми напред. Защо трябва да се въртиш? Напред, не там атакуваме. Жоро! Жоро, трика токата! Викторе, взима я! Диводал! Браво! Дай бой! Взима я! Браво, Круми! Полети, бе. Би, бой, би! Махай я! Едно! Пускай! Пак! Стоп! Стана. Филип! Марти, ва! Марти, добре, ма.
трябва, когато толкова да диеш ръката, да минеш пред към противника и просто да свалиш правилно. Разбираш? Ти вода ли си? Сега ще фейнеш нещо. Вики, качи нагоре, Вики, качи нагоре. Круми, ти отвори широко. Круми, ай, поеми я и избови. Поеми я. Хубаво на Боби. Веднага едно. Взимай я! Ей. Браво, Жора, браво! Диго, дал! Дай! Алекс, дай бой! Дай! Взима! Взимай я, бе! Круми път взе просто. Браво! Напред! Браво! Браво, Круми! Нищо! Би! Още бързи да трай топка! Бързо! Стай! Снимай! Скоро, ясно! Ай, Алекс, тръгка топката! Главата горе, главата! Главата на Алекс! Кой взима? Взимай я! Смяна! Круми, ела! Чета е тук фал. Айде, Дана! Круми, ела бързо. Дана, поеми я! Тръй стопката му! Вики, едно! Фал! Сваля долу, остави на Дана! Боби, остави на Дана, отвори широко! Дай с Боби! Поеми я напред! Веднага, Жоро, веднага! Трябва да го мляти, трябва да отидеш към Боби, да не може да го почуеш, разбираш? Защото ако седиш там страни, не сега както виж Боби как пази, ако се минат, и ако има да разбираш, не отива този вратарът да си да гледа. Айде към вратата! Дай, Дана! Боби, отвори широко. Веднага едно! Браво, нищо, дай Боби! Дай! Взимай! Не се връща! Покрий си зоната, бе! Би! Браво, Боби! На Боби! Една топка, Дана ти подава. Тръгни към топката, ти просто не знаеш тя тупи, тя и ти бега. Прецени да видиш къде ще тупне, да можеш да поемеш. Алекс! Ти не скачаш. Мъже, тръгвай, мъже! Горе! Браво! Браво, нищо! 9-1. 9-1. По-добре. Чакай, какво ще. Чакай, има още 5 Бой, минути. ела към мене, ела. Ето. Да, влез навътре. Айде, силно. Айде, три стопката. Айде, Боби, айде. Браво. Искам да тръгнете, браво, Мите, браво. Второто по време играят по време. Силно, Алекс. Силно потъча, браво. Едно вътре. Ама с левия, Вики назаде. Едно. Дай, Алекс. Дай. Паса дай. Аре, Алекс. Вики едно. Браво. Вики, перфектно. Само че искам паса да ти към Дана, за да тя да си каже. Хората! Ай, сега тук. Жоро, дай. Дай да се върши. Бъркай. Жоро, ти. Аре, папка! Боби, стъпай, дай към Боби. Бързо, бе! Виж като Дана как е. Виж? Как е към да, пусти я долу. Жоро. Това не е Жоро. Браво! Дай, Дигодал! Аре се едно! Браво, Жоро, пак! Защо вчера? Дай, Жоро, дай да се връща, дай! Вики ти! Сега не може в момента Сладолет. Ма, Жоро! Ти тичаш до него само! Защото няма сега да ядем Сладолет. Сладолет ще видим после или утре. Айде. В момента Сладолет не може. Дай, Боби, дай! Айде, Боби! Айде, поеми! Айде, Боби! Аре, Боби! Аре, бе! Дай, отстъпай! Браво! Мите, едно! Браво, нищо, браво! А защо тук баби ми се зарива телефона? Защото не си го зарядно. Не знам.
Слънцето с... Вики, с кой си? Вики четвърката, Сега Вики! не може, Вики отзаде според четвърката! едината. Тук, Алекс! Боби! Техен тъче, бе, Боби! Боби, техен тъче! Браво, Дана! Пак! Боби на другата страна! Си откинал главата. 6 минути. Боби! Сега къде отиваш? Какво има? Алекс! Бит! Дай! Бой! Вратар! Бързо на Алекс, бързо! Алекс, мина, айде! Айде, Алекс, затичи се малко! Дай! Взима я! Браво, Вики, пак! Бой, бъркаш! Браво да си го прескочи. Вики, ти! Браво, Вики, пак! Браво, ти! Направо е... Това е четвърката. Даная! Мите пусния! Даная! Веднага едно! Трес топката! Дигодайл! Ама... Сила, вкарай, сила! Боби, далече си, Боби! Не подавай топката и го че вкарат. Би! Браво, Вики! Боби 6 номер, Боби 6 номер, Боби! Браво, Вики! Пак! Браво, Мите, пак! Браво, нищо! Извинявай се, има 1 минута. И малко. И нас е на едно ли? Да, очудваш. Вики, не бързай! Пак гладай! Едно на Вики! Савкана! Абе, самия тази топка играй, бе! Взима я, бе! Бой ти! Савкана! Аре, Боби, аре, по-смело да е! Разстрел. Боби! Айде, Слав! Брухваме за нищо. Не бързай! Пак бъдай! Тръни топката, идва! Едно! Айде, Алекс! Айде, Алекс, една топка да завежда, Една топка вземи! Айде, Боби! Айде! Айде! Браво, пак дай! Давай! Айде, Боби, дай! Дай, беж вече, с тяло застани, с тяло! Ой. Вики, водя! Алекс, едно! Вики, пак! Браво! С тяло застани, с тяло! Мита, къде отиваш? Край.